Тежката машина е била превозвана на камион-платформа. Близо до разклона за село Крепост, подромата е паднала и се е преобърнала в канавката. Инцидентът е станал около 22 часа. За щастие, никой не е пострадал. Съоръжението трябвало да бъде превозено до село Кокотница, разказаха днес събралите се на мястото работници. Камионът, който е със софийска регистрация, част от техниката, която участва в строителството на магистрала Марица. За изпадането и от платформата е допринесъл обилният снеговалеж и хлъзгавия път, коментира ръководителят на обекта, който обаче не пожела да застане пред нашата камера. Вероятно обаче машината не е била и добре закрепена. За изваждането на близо 30-тонната фадрома бе извикана специализирана техника. Повече от час екипът на пътна помощ се опитваше да я извади от канавката. Снежните пътища в региона доведоха до още един инцидент на пътя Симеонов град Харманли. Катастрофата е станала около 19.35 часа. Опел, управляван от 20-годишен младеж от Симеонов град, заради движение с несъобразена с пътните условия, скоро се загубил контрол. Той е ударил намиращия се на платното 64-годишен турски гражданин с товарен автомобил Volvo. От удара последният е с охлузвания по краката. Да не е освободен за домашно лечение.